На Република България по повод националният празник 3 март и 146 години от освобождението на страната ни. Европа изненадана отвърна взор от фанатизма на османското войнство. С шипка редом, перущица и батак блестят със славата на красотата. Не ще обсеби името им свято мрак на свобода и страда на съде цената. И не на празно българка една, а априлско знаме с любов уши. Да, райна княгиня бе тази жена и от нейното знаме свободата се роди. И древна, и млада, България извървя своя героичен и славен път към свободата, към безсмъртието. Нека помним, нека бъдем единни и носим в сърцата си гордия български дух. 3 март. Чака празник свята дата. 3 март, 3 март, ден на свободата. О, майко, аз видях тиранът, който ръцете си вакца в кръвта на твоите деца и чух как плачеше Балканът в твоите сини небеса. От Дунава до Охрид, до Бялото море, един народ нещастен, потежко и го мре. В гори, в поля, в колиби, в долини и Балкан,
днес види сам ужас и чуеш едно ридание. Навред тирани, ти гризли, лакоми за стръв, и слабите убити, робите в кръв. Селата и запустели, градища разрушени, развалени димещи и черкви осквърнени. И хората без брой, без покрив и без хляб, момците на бесила, девойките в кареми, пучове и мъки и ужаси големи. Поклон на теб, граде, пепелище прашно, на борба юнашка, свидетелство страшно. Твоите чеда бяха силни в трудни час, твоята гибел беше тържество за нас, защото ти падна с падане ново и в нашата история дори свето слово. И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах гармовно въздуха разтиля. Върхът отговори с други вик, ура! И с нов дъжд, куршуми, камъни и дърве. Дружините наши облискват из кърви, пъшкат, отплъскват, без сигнал, без ред. Всяко гледа само да бъде напред и гърди геройски на смъртта да изложи, и един враг повече мъртъв да положи. Шипка, шипка, гръм се чуй, Гурко мина планината, радост чудо беше туй. И на Тракия момите срещат храбрите борци и покриват със звенците техните глави, коне и пушки. И кът стискат им ръцете и викат от сърце, здравствуйте, братушки. А стъпиш ли на шипка, връх свещен, служи цветя, коленичи смирено, че ти без този съдбоносен ден не щеше да си българче родено. 3 март, 3 март, мир народът ни добрува. 3 март, 3 март, днес България празнува. Гордей се, мой народ е мрачни, сълзите си утри и сега, имал си синове юначни, гърми, о, стара планина! 3 март, една обикновена дата, ден обикновен и пъстър и суетен, но в тоя ден напира по-сгъстен, по-остър вятърът на вековете. О, тоя кървав вятър, тоя вой, плющи и вие, днес по всеки ъгъл лахти налеги и огън иде той на дъното на петвековен пъкъл. Марицо, Янтро, вие потоци, менете в песен ваши истон, да пеят птички, водоскоци, да пее целия небосклон. За пръв път бистрата мурава съзира горд юнашки бой, и българина там със слава се би и пада като герой. О, шипка, 3 дена младите дружини, как прохода вранят, горските долини трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12-ти път, гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива, и турците тръпнат, друг път не видели, ведно да се бият, живи и умрели, и въздухът цепи, демонски вик. Боя се обръща на смърт и на щик, героите наши, като скали твърди, желязо срещат с железни си гърди. На теб, Българио свещена, покланям песни си сега. На твоите рани, кръв безценна, на твоите жалости тъга, на твоите сълзи и въздишки, на твоите страсти и тъгло, и на венеца мъченически, кой грее на твоето чело. Вие паднахте с кураж и слава в най-цветущата си възраст. Вие паднахте с надежда здрава в успех на светия кръст. Потомък наш, помни тогава, що някой се би по тези места и скъпа кръв проля, за да добрува България и днес на свобода.
и господа! Благодарим на всички, които се включиха в инициативата да облечем народна носия за 3 март, с което доказахме, че сме достойни българи, които се гордеят с традициите, самобитността и националната ни идентичност. Да благодарим на нашите участници. Духов оркестър дефилир при Средно училище Иван Вазов с ръководител Николай Пеев. Мажоретен състав при Средно училище Иван Вазов с хореограф Невена Стоянова. Младото попълнение Хриси, Биби и Руми от театрална формация Медека при Народно читалище Христо Ботев с ръководител Даниела Лилова. Ученици към Център за подкрепа и личностно развитие и Обединен детски център Вършец с ръководител Петя Горанова. Танцов състав Пламъче при Народно читалище Христо Ботев и танцов състав Северняче при Средно училище Иван Вазов с хореограф Невена Стоянова. Възхвала и поклон Българию! Честит национален празник! Продължава с празнична хореотека с фолклорен клуб Вършец при Народно читалище Христо Ботев с ръководител Марин Маринов. От нас водещите Биляна Янева и Румен Петров. Довиждане и до нови срещи! Заповядайте на хорото! Хорото е за всички жители и гости на град Вършец. Заповядайте заедно с нашите прекрасни дечица от Духов оркестър, дефилир ще го започнат. Тук са нашите прекрасни слънчеви дечица от Пламъче, от Северняче, фолклорен клуб Вършец, танцов клуб Чародейки, фолклорен клуб, фолклорна китка и всички, които сме заедно на този прекрасен празник. Очакваме ви на хорцето за това. Всички вас на хорото, заповядайте, хващайте се където намерите, забавлявайте се. Ще има много хора, много приятно настроение за всички вас, които обожихте нашия национален празник и нашия град, град Вършец, от организаторите Община Вършец. Thank you.
Може и между дърветата там по голямата улица. Честит празник на всички вас!